10 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 88%, а атмосферното налягане е 1008 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца. През деня ще се движи равномерно. До края на днешния ден ще е облачно, а в следобедните часове са възможни краткотрайни превалявания от дъжд. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Максималната температура за деня ще бъде 11 градуса.